Здравейте хора, аз съм Адам и днес ще разгледаме един друг проект, който намерих, Uterust, който общо взето е както пише тук, бъдещето на онлайн плащанията. Това ще е платформа или по-точно приложение сайт като PayPal и BitPay, но по-скоро като BitPay, което ще е като портал за онлайн плащания. ICL кампанията им започва на 20 септември. Вече са събрали над 3 милиона към 3 милиона и 500 хиляди долара от частни инвеститори и pre-ICO кампания. И сега ще разгледаме за какво става на въпрос. Тук на картинката горе може да видите на какво ще мяза приложението им, което според мен изглежда доста добре. Сигурността за купувачите ще е доста добра, според тях поне, но ще видим какво ще направят. За продавачите също ще е доста по-приятно използването на Uterust, отколкото на други сайтове и фирми, тъй като там таксите ще са по-малки, но и сега ще погледнем това. Как работят плащанията или механизмът им. Купувачът може да депозира в Uterust най-големите криптовалути, като примерно Bitcoin, Ethereum, с малка такса. Или да използва Uterust токените с нулева такса, без такса, което е доста добре, защото ще подбужда искането за използване на Uterust токени, както в Binance Exchange намаляват таксите, ако използвате Binance токени. След като потребителят депозира криптовалутата в акаунта си, тя се променя към фиат валута и оттам вече може да плаща за всякакви стоки на продавачи, които могат да си държат парите в акаунта и да го използват плащания, да си обменят парите в криптовалути или да си изтеглят към акаунта. Тук Uterust си направили труда да направят сравнение с тяхното приложение, тяхната компания с PayPal и BitPay. PayPal, предполагам всички знаете какво е, но BitPay е портал за плащане с биткоин, който използват много големи фирми, като например Steam, използва BitPay за всичките си плащания в биткоин, Shopify също използва BitPay и така нататък. И сега тук ще ви избера кои са най-важните работи от тези неща, които те са изборили. Lower buyer purchase risk. Така иначе в Uterust общо взето няма да има нужда да дадете никакви документи и такива глупости, като в PayPal е нужно от време на време, в BitPay не знам въобще за какво са условили, защото там не се налага да правите нищо такова. Колко бързо ще ви приемат плащането, в PayPal понякога трябва да се задържи плащането ви или такива глупости, което забавя доста процеса. А в Uterust и в BitPay веднага като правите криптовалутата и като конфирмнат транзакцията, продавачът получава парите. Ще има по-ниски такси. В PayPal Exchange такси за различните валути е ужасна. Uterust се стремят да подобрят това. По-ниски такси за продавачите. Значи това вече е много добре и евентуално ще могат да вземат... Те няма да вземат клиенти от PayPal, но вместо да ползват само PayPal, ще започнат да ползват и Uterust продавачите. Което е доста добре, ако питате мен. Ще могат да се използват доста видове криптовалути в Uterust, докато в PayPal не може никакви криптовалути, а в BitPay става само биткоин. Няма чарджбакове с криптовалути, т.е. с Uterust и BitPay, тъй като в криптовалутите не може никой да чарджбакне, нали? Но в PayPal, който се занимава с такива работи, съм сигурен, че му се е случвало. И общото, това са най-важните работи, от които са изброили. Сега ще погледнем родмапът им. ICO кампания за чак септември месец, но си пускат платформата чак 2018 и то към края.
третата или четвъртото тримесечие, което е доста време, според мен. Страшно много време, но ако успя да изпълнят това, което са започнали да правят както трябва, всичко ще е наред. Сега ще погледнем ICO детайлите. ICO кампанията започва на 20 септември, както казах, 2 часа GMT, което ще рече 4 часа наше време, 16:00. Ще приемат биткоин и етириум. Аз лично бих ползвал етириум, става всичко по-бързо. Максимум, който се окапа е 50 милиона, което е според мен е доста, но като си има предвид, че монета събра за броени минути към 60 милиона долара, постижимо, и монета под формата е подобна. Както виждате, вече са събрали 3 милиона и половина, както казах, частни инвеститори и от преясила кампанията, така че мисля, че е възможно всъщност да съберат тия 50 милиона. Може би ще е малко по-трудно към последните рундове, но ще видим.